Здравейте и добре дошли в каналът ми. Може би тези, които ме следват в Инстаграм, са видяли, че вчера вечерта пуснах стори, на което ви написах да ми задавате въпроси, на които ще отговарям сега в това видео и така получих доста по-интересни въпроси. Имаше и, разбира се, групи, на които няма да отговарям, защото не са адекватни за отговор и си мисля, че не заслужава дори отговор да получи на тези умни въпроси, но така мернах някои интересни. Иначе, ако имаш там умни, не бих и направил видеото, но видях, че има хубави въпроси, за това директно започваме с въпроси. Първият въпрос е от Вангито Долна 21, съжалявам, ако не ти прочитам. Може би Ванчето 21, съжалявам, ако не ти прочитам вярно името. И нейният въпрос е: имаш ли брат или сестра? Много си готина. Първо, благодаря. И второ, не, нямам си, слава Богу, брат и сестра и много се радвам за това, че нямам. Вторият въпрос е от Ванеса Долна Италия. Любима храна, ами това е доста относителен въпрос, тъй като имам от сладкото различно, от соленото и не е само едно. Но да кажем, може би най-много обичам да ям банани, ягоди, всякакви видове шоколади. Може би също обичам много еклерова торта с малини, не с шоколад не я обичам. Каша от манджишките, обичам каша. Лютик, може би лютика ми е най-най от всичките неща. Да, обожавам лютика. Третият въпрос е от Емисто Дона Александров. Като станеш известна влогърка, би ли си направил кейсове със своя снимка да ги продаваш? Имаш предвид дали бих си направила мърч? Ами, чак толкова известна мисля, че няма да стана, но стана с удоволствие бих в Sunday Habits да ме очакват след години. С удоволствие бих си направила. Аз дори в момента си имам, които, разбира се, не ги продавам, не съм ги пуснала в пространството, но си ги имам и супер много си ги харесвам. Кой не би харесал да има нещо свързано с него на дреха или на кълъв за телефон? Следващия въпрос отново от него. Би ли се била с някакво момиче, ако целуне гаджето ти? Няма как да се случи това първо. Не бих се била, защото няма как да се случи това, докато той е при мен. Иначе, ако не е при мен, друга тръгне да го целува, докато ме няма, той ще прибие не аз. Следващия въпрос ми е от Карина Долна Миланова, Долна 00. От кога работиш в Avon? В Avon съм точно от година и няма една седмица, от 18 февруари миналата година. От Владко Долна Ви, Долна Мрази. Защо спря да пушиш айкоса? Ами, в принцип, стана така, че явно, понеже бях свикнала от цигарите и пушех супер много айкос и може би се задръсти. Не знам. Спря да пуши, чистех го редовно, на всяка една кутия го почиствах. Не знам, но се задръсти. И загубих му и четката, всичко горе. И почнах да си пуша пак нормално. Малко ми беше гадно в началото, но третата, четвърта цигара и пак свикнах към моите си стари цигари. И честно казвам, ми е доста по-лесно. Доста по-удобно да пуша обикновените цигари, не ми се справя, извади, служи, падна батерията, леле, ужас, как ще пуша сега, чакам да зареди. Да, дълга и на широка. Мирише гадно, разбира се, мирише буквално на прадня. Дори някакъв път съм казвала човека до мен защо го направи, а то всъщност мирише от айкоса. И да, общо взето, не ми е моето. След това пушах от него и не се беше задръсти. В смисъл, явно може би трябваше малко почивка да му дам. И после си пушеше, както си е от първия път нормално, но не, просто не е моето. Следващия въпрос е от Мадона Петрова 12. Би ли направил фен среща в Плевен? Да, кой иска ма гледа мене? С удоволствие бих направила. Разбира се, ако се съберат повече от 10 човека, бих дошла на кафенце да си говорим. Зависи нали кога има време, но да, бих. Продължаваме с въпроса на Мира Долна Данкова. Някога някой спирал ли те по улицата за снимки, мислиш ли да живееш извън България? На първият въпрос, да, спираха ме един път в Анаконда 3 момичета и се снимахме. И доста момичета ми писаха и ми казаха, видяхте, примерно в мол, видяхте на центъра, но не беше срам да дойда, елате. Аз не съм кой знае каква, в смисъл, нито съм някаква Бионсе, не съм никой. Щом желаете снимка с мен или просто да си кажем 2-3 думи, да си разменим, заповядайте, нямам нищо против. И мислиш да живееш извън България? Ами не. Категорично не. За екскурзии, за всичко останало съм първа. Куфър ми е стегнат директно, но за живеене не. Следващия въпрос е от Долна your.mafia. Защо не правиш по-често клипове? Голяма симпатяка си. Благодаря. Ами, правя, опитвам се, нямам почти никакви интересни идеи, които да
на вас да са ви интересни, не да снимам просто някакви колекции, глупости, гримове и тем подобни неща. Просто искам нещо интересно да снимам, което на вас ще ви е интересно да слушате, да гледате. Затова гледам да са по-нарядко, да може поне един път в месеца, ако трябва да е, но да е нещо, което на вас ще ви хареса. Следващия въпрос е от байточка ми така. Аз само да попитам, кой е най-шанта ви в спортното? То, който пита. Никой нормален не ходи в коридора и пуши вейп. Ти го правиш. Затова си най-шанта ви в спортното. Следващия въпрос е от Сисо, долна, Q, Ю, У. Как си поддържаш косата? Никак. В смисъл, къпя през ден, 2, 3, зависи. Гледам даже да някаква толкова често. Това е право на опашки, когато мине втория ден, за да може да не си рече колко ми е мръсна. Да. И в момента не. В момента е чистичка. Ма ще изкъпи ме. Днес. И общо взето нищо не слагам, нищо не я правя, когато ходя на фризьор. Те ми я правят, там я мацат. С какво ти падне. Аз нищо не правя. Преди беше по-дълго, вече не е. Следващия въпрос е от Р.Петрова. Любима песен. В момента не е една. Отново това е доста пак като храната относителен въпрос. Но може би на Иляни Джена, За теб и мен, на Денис Телфиков и двете песни, дуета с Цветелина Янева и Мило Мое. Тази поп с Жулия не ми харесва кой знае колко, освен неговата част, разбира се. Имам доста любими песни, това е доста относително. На Сашо Жокера песните всички ги харесвам, на Рико Бен, Детонация, да, много са. Може би най-любимата песен, вие не я знаете, защото тя е на баща ми. Той я е писал за мама, докато е бил в казармата. Тя ми е любимата песен, логично. Много си я харесвам, наистина е много хубава. Следващия въпрос е от Стоян, долна съм. Какво се случи с айкоса ти? Казах, отговорих на този въпрос, защо ще направиш ли видео с него? Не. Няма за какво, вече не пуша айкос. Следващия въпрос е от Хиксерената, не знам, долна 69 Хикс. Наистина ли си била в един клас в Станов? Ако говориш за акробата, да, той е Цеци, маничкото. Вече не е маничко, той е порасна. Беше по-ниско от мене, но вече не е. И да, бяхме. Ако е за този Цеци акробата, който беше. И това бяха общо взето въпросите, не са кой знае колко много. Аз дори не изчаках да свърши самото стори. Просто имаше още, може би, около 6-7, може и повече часове, тъй като качих някъде около 10 вечерта, може би по-късно, даже около 11 часа бях качила сторито. И не съм събрала кой знае колко интересни и различни въпроси, но за мен бяха интересни. Всъщност имаше хубави въпроси, да, пак почнах да говоря глупости. Добре, благодаря, че гледахте това видео. Ако искате още подобни видеа с въпроси и тем подобни, ми кажете, веднага ще кача стори. Вие може да задавате там въпросите в моя инстаграм, който ще намерите тук долу и ме последвайте. До скоро!